В Ефесяните, където Господ казва, Павел пише на Ефесската църква и казва: мъже, любете жените си, а на жените казва: жени, подчинявайте се на мъжете си. Защо е така? Случайно ли е този текст по този начин? Със сигурност не е случайно. В характера на жената има бунт. Жената не иска да стои под властта на мъжа. Не е естествено за нея да стои под властта на мъжа. Тя винаги има мнение различно от това на мъжа. Ние сме колко време женени? Жено 25 навършихме миналата тая година. Почти всеки път ние, като трябва да вземем някакво решение, винаги мислиме по различен начин. Жена ми мисли различно от мен. И Господ точно за това казва: жени, подчинявайте се на мъжете си. Колко е важно това. Обратното, на мъжете не казва подчинявайте се, а на мъжете казва обичайте жените си. На мъжете им е трудно да обичат. На мъжете не е толкова трудно да се подчиняват. И вероятно и за това дълги години казармата беше само за мъже. Защото мъжете са тези, които могат да следват. Те могат да стоят под властта. Те са готови да стоят под властта. Докато жената не е толкова присъщо за нея. Но на мъжа му е трудно да обича. Това не е толкова присъщо за него да обича. Не е толкова присъщо за него, както за жената. Жената, много се извинявам, че го казвам това, има такива мъже, които бият жените си, държат се зле с тях, но жена му пак го обича. Аз се чудя сега, мен ако ме бие някой, ще го помня това цял живот и няма да му простя никога. Жената обаче само след няколко минути тя всичко забравя. Някак си Бог е сложил това в жената да е естествено за нея да обича. Така че трябва да има някой, който да води и някой, който трябва да следва. Защото ако всички следваме, трябва ли някой, който да води? А ако всички водиме, трябва някой, който да следва. А вие сте двама, така че няма как двамата да водите и двамата да следвате. Трябва единия да води, другия да следва. Другата отговорност, която има Славче, те са много, но тук само няколко записах. Другата отговорност е да отгледаш и да възпитаваш децата си за Господа. Това е голяма отговорност пред Господа. Да, мъжете също имаме нашата част, която никак не е малка, но главна отговорността за възпитаването на децата Господа остава на майките. И точно поради тази причина Господ казва в Словото, че жената се спасява поради чадородието. Не, че жени, които не могат да раждат, няма да се спасат. Сега, какво си виновна ти или какво съм виновна аз, ако съм жена? Условно казвам, но ако не мога да раждам. Господ, който включва и заключва отровата сега. Така че жената се спасява поради чадородието в такъв смисъл да отгледа чадата си за Господа, да ги възпитава за Господа. Така че ти имаш тази отговорност. И съвсем накрая, преди да пристъпим към церемонията, сега няколко неща, които са важни и за вас двамата. Вашия брак ще бъде успешен, ако се научите да прощавате. Ако мислите, че няма да имате грешки в брака, лъжете се. Няма съвършени хора и няма съвършен брак. Няма съвършено семейство. Но семействата, които устояват и продължават заедно, това са семейства, които знаят да прощават. Така че научете се да прощавате. Научете се да казвате прости ми, съжалявам. Много бракове са били провалени заради това, че някой не е имал смелостта или смирението да отиде и да каже: сгреших, съжалявам. Научи се, Славче, да признаваш грешките си. Научи се, Пешо, да признаваш грешките си. Това не е слабост. Мисленето на махлата ни, на всички в махлата, нашето също, ние така израснахме. Ако кажеш извинявай, тя ще вземе за падаш в очите й. Как така? Ти си мъж, как така ти ще кажеш извинявай? Но пред Господа това е блаженство.
признавай грешките си. Знам, че Той няма да те вземе лека, ако признаваш грешките си. Така че помни го това. Важно е, когато грешите, да признавате грешките си. Следващото нещо. Обичайте се. Исус казва на учениците си: нова заповед ви давам. Да се обичате един друг. Понякога се опитваш толкова много да угаждаш. Ти на нея, тя на теб. Обаче най-важното нещо е да се обичате. Библията говори за любовта. Павел говори за дарбите в 12 глава на Коринтияните. И на края на главата обобщава. И казва: може да не се разбираме понякога, но ако се обичаме, всички са подреди. Неща, които изрежда, когато любовта е там, всичко просто е наред. А ако любов няма, то просто нищо не струва. Може да се изправите сега. Вие сте тук и тази ден сте решили да се облечете пред Господа един към друг. Между другото, те в четвъртък са подписали граждански брак, в четвъртък са женени пред властта, но все още той си в тях, тя си в тях, защото вярват в завета пред Господа. Вярваме, че трябва да има благословение и завет пред Господа и след това вече, след като се обрекат един на друг, тогава вече да съживеят заедно. Добре, вие сте готови да го направите този ден? Или готов ли си? Или си размислил нещо? Славчо, си готова ли си? Има ли някой, който знае причина, поради която брак да не се състои? Добре. Ако няма такъв, да млъкне и да не се обади цял живот. Тук нататък. Сега от утре не дай да коментираш, не трябваше да изпусна Пешо, виж какъв красавец. Не трябваше да си го взема аз. Или пък не трябваше да изпусна Славко, виж каква красавица. Ако знаеш причина, кажи я сега, ако не млъкни за винаги. Добре. Аз няма да ви карам да повтаряте след мен, да вие ще се обърнете един към друг, така се обърнете един срещу друг. Така, един срещу друг. Искам да се облечете един на друг. Да й кажеш със свои думи, не е нужно да повтаряш след мен. Но да й кажеш, че ще обичаш, ще бъдеш верен, тя ще бъде единствената жена в живота ти. Ще се грижиш за нея, за децата, които Господ ще ви даде. И всичко това го обещаваш пред Господа, докато смъртта ви раздели. И може да не кажеш, докато смъртта ни раздели, аз вече го казах. То се знае, че до тогава, след това Славко ще направи това за тебе. Обърни се към нея, върни ръцете, аз ще държа микрофона, може ти върни ръцете така. Гледай в очите, не гледай други забрави. Гледай в очите, тия хубави очи, да ги гледай с цял живот. Така че, обичам сега. И те обичам от очите. Да слушам. Тук на Господа говориш, така че внимавай какво говориш. Обичам се всичко за мен. Колко време? Винаги за винаги. За винаги. Така, да. Аз само, че ти му кажи сега, каквото искаш да му кажеш. Обещавам да те обичам и уважавам. Обещавам да ти бъда вярна. Обещавам да дам всичко от себе си, за да бъдеш щастлив. Все пак искам да кажеш това, обещавам да ти бъда верен на всички живота си.
да даде всички да живеят. Така, днес е нещо друго, просто за брашните хълки символизират вечността. Тия кръгове нямат начало и нямат край, така че те символизират вечността. Така че вашия брак ще бъде вечен. Безимения пръст на лявата ръка, защото има много тясна връзка тук с сърцето. Така че слагайки този пръстен, така по този начин те влизат в завет, увенчават се един друг и влизат. Това е техния външен белег за вечния завет, който имат един с друг. Трябва да кажа пръстено усиловлението. Проповедниците, както му име на Исус. Сега твой ред. Завинаги. Носете, покажете така да Исус. Като видиш някаква момиче, Господ, и аз като ваш пастор и духовен баща ви обявявам за съпруг и съпруга. От дъщеря ми. Добре. Може да седнете. Виж, може да изпееш една песен, че сме едно, един с друг. Вие в този момент ставате едно вече. Двамата едно. Една плът. Аз Господа след един дух. Така че нека Господ бъде издигнат, както вземе Господна вечеря на това място. Мич, изпей някой песен така дълбока, вие вземете от Господната вечеря. Това е тялото на Господа, което беше разчупено на Голгота заради моите и вашите грехове. И Той каза, вземете и споделете помежду си. Вземете в този прекрасен момент, така да възпоменеме Господа на това място. Може да протегнете ръце към тях и се молете за тях, така благославяйте ги. Тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете с мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете от този хляб и пиете от тая чаша, възвестявате смъртта на Господа, докато Той се върне отново. Вземете и пиете кръвта на Исус. Сега тук отпред можете да знаете от двете страни в нас. И това символизира, че майките са ги родили и са им дали живот тук на земята. И до сега те са имали два отделни, свои лични живота. От този момент нататък вече тези два живота се свързват в един живот. Това ще е вече вашия живот. Айде родителите да ме чуват, аз ще ви кажа на вас само.
това не е живота,